Кевър сме. Утре, 19 май, Кевър ще проведе две заседания, на които ще обсъжда критериите за качество в новите бизнес планове на ВИК операторите. По силата на тези нови бизнес планове, които ще са валидни през следващите 5 години, цената на водата в всички области на страната ще се повиши драстично, но утре КЕВР ще обсъжда тези показатели само с ВИК дружествата. Граждански организации, граждани, експерти не са поканени. Единствено КЕВР и ВИК операторите ще обсъждат показателите за качество в новите бизнес планове. Всъщност, периода на сега действащите бизнес планове изтича в края на 2021 година. Те действаха 2017-2021 година. Какво се случи? На сайта на КЕВР няма анализ за това какво се е подобрило във ВИК сектора, но ние от Изправи се БГ можем да кажем какво се случи във ВИК сектора. Драстично се повиши цената на водата във всички области. Близо 70%. Това е сигурно. Хората през последните 5 години, заради първите бизнес планове 5 годишни, плащаха по-скъпа вода. Но дали това подобри качеството на водата, качеството на услугата, загубите дали намаляха, дали непрекъснатостта на водоснабдяването се подобри, дали авариите се отстраняват по-бързо. За нищо от това няма информация на сайта на КЕВР. Ние можем да кажем, че хората така и не отбелязаха да се е подобрило нещо в обслужването на ВИК дружествата. Нито пък течовете станаха по-малко. Нито пък качеството стана по-добро. Нито пък уважението към потребителите от страна на ВИК операторите стана по-високо и отношението се промени. Просто това, което КЕВР прави, което правеше с досегашните 5 годишни планове, просто да гарантира едно повишаване на цената на водата. Без да се съобразява с възможностите, икономически, социални, поносимостта на това повишаване на цената на водата. Без да търси информация за това, какво се е подобрило в работата на ВИК операторите. Така че ние настояваме първо КЕВР да обяви във всяко едно от ВИК дружествата, във всеки един от ВИК операторите, какво се е променило, освен повишаването на цената на водата, в полза на потребителите. Сега, приемането на новите бизнес планове за следващите 5 години, 2022-2026, означава едно нещо – повишаване цената на водата. И то с много сериозно повишаване цената на водата гарантирано. Всяка следваща година то просто ще се увеличава. А какво ще се промени за потребителите, отново не е ясно. Затова ние от Изправи се мутри вън настояхме и се преборихме в парламента да дойде ръководството на КЕВР и да каже, освен с предстоящите повишения на цената на парното и на тока, какво ще се случи с бизнес плановете, защото забележете, те ще бъдат внесени до края на месец юни, когато няма парламент. Част от решенията КЕВР ще ги вземе през месец юли, когато още парламента няма да е структуриран във връзка с предстоящите избори на 11 юли. Затова ние искахме КЕВР да дойде и да обясни какво е положението във ВИК сектора, какви промени ще предложи в наредбите за качеството и за цените на ВИК услугите, така че да защити интереса на потребителите. КЕВР дойде в парламента, но отговор за това как ще постъпи с исканията на ВИК операторите за повишаване цената на водата, отговор не получихме. Единственият отговор, който даде Иван Иванов, беше: ние ще спазим закона. Само че този закон се спазва и чрез подзаконовите нормативни актове. Две наредби, по които КЕВР така и не предложи да бъдат направени промени. И сега, от информацията, с която предварително разполагаме, какво се оказва? Със сигурност ще се повиши цената на водата. Но какво ще се промени? Например, Разград. Там се плаща най-скъпата вода. 3 лева, 63 стотинки. И какво предвижда ВИК оператор? През 2026 година там течовете, загубите на вода ще намалеят от 70% на 68% при най-скъпата вода. Какво се случва в Добрич? Тъй като изслушахме в комисията по ревизията държавния ВИК холдинг, установихме, че единственото, което е свършил за една година с 1 милиард лева, е да предостави по 1 милион левове
на ВИК операторите. Добрич са получили най-щедрия подарък за нова година – 20 милиона лева. Безвъзмездно реално са прехвърлени през увеличение на капитала в Добрич. И какво ще направи Добрич, ВИК оператора в Добрич, с тези 20 милиона? Забележете, течовете, загубите на вода от 82% в края на 2019, през 2026 година ще продължат да бъдат 82%. Няма информация и за тези 5 годишни планове. Като повишиха цената на водата, инвестициите, които бяха заложили, направиха ли ги? Какво се подобри в цялата система? Няма информация. Затова, според мен, КЕВР утре ще направи на тъмно тези две заседания, уж открити заседания, на които ще присъстват само ВИК операторите. За да гражданите да нямат свои представители, да не представят свои писмени становища по отношение на критериите за качество. Защото ако ще повишаваш цената на водата, първо трябва да съобразиш с това хората могат ли да я плащат, а второ трябва да съобразиш с това какво ще се промени. И затова ние настояваме, разбира се, качеството на водата, непрекъснатост на водоснабдяването. Има населени места, които нямат със седмици вода. Това да спре, течовете да бъдат намалени, авариите по-бързо да се отстраняват. Всичко това да бъде заложено като показатели в следващите, в предстоящите бизнес планове. Освен това, ние настояваме този път ВИК операторите да спазят закона и наредбите и задължително да проведат публични консултации с потребителите. И настояваме също така и уважаемите членове на КЕВР да се излязат от кабинетите, от луксозните кабинети на Дондуков и да отидат в страната, да отидат на място, да видят хората дали са съгласни с бизнес плановете, които ще бъдат утвърдени тук, дали хората са съгласни и дали хората знаят какво ще се подобри след поредното драстично повишаване цената на водата. Дали ще стане по-качествена, дали ще е по-добра услугата, дали ще се намалят загубите, дали авариите по-бързо ще се отстраняват. Това хората да им го кажат, както на ВИК операторите, така и на уважаемите членове на КЕВР. Защото едно е да седиш в луксозния си кабинет в центъра на София, да вземаш решение как повишаваш цената на водата, на парното, на тока, на българските граждани и то в условията на пандемия, а друго е да отидеш на място и да имаш образно казано обратна връзка. Както ние от Изправи се сме на терен непрекъснато и както аз бях преди като омбудсман, после като гражданска платформа, после като депутат. Значи да бъдат така любезни, да отидат да получат оценката на гражданите и да пристъпят към приемане на тези бизнес планове, след като чуят мнението на хората. Ние от Изправи се БГ настояваме за това. Ще има парламент след 11 юли. И тогава КЕВР, членовете на КЕВР ще отговарят и пред парламента. За това, взели ли са мнението на гражданите, взели ли са мнението на потребители, защитили ли са техния интерес, осигурили ли са баланс между интереса на ВИК дружествата и на българските граждани. Ние от темите за цената на тока, на парното и на водата няма да отстъпим и ще защитаваме хората до край. Независимо дали сме в парламента, там викаме КЕВР, или дали сме гражданска платформа, която е пред КЕВР. Независимо от това в какво качество сме, ние от Изправи се БГ няма да оставим тези безобразия да се случват ей така, на тихо, на скришно, на тъмно и безнаказано.